Brawl Stars, но храстите са лава. Така, ето почваме, но да не забравяме, че храстите са лава. Така, тук ще минем да си кутийката. Тук има един джин, но сега не знам как ще мина. Има храсти. Сега ако вляза в един храст, видеото ще свърши на момента. О, не. Те са тук двамата. Сега тук имаме да убием този. Той пък ще се крие. Оф, тая ме уби. Това беше всичко от мен.